Today's Between Master and Disciples, The Voice of God, Part 1, will be presented in Bulgarian, with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech Slovak, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish and Thai. Религиозната потекло на Всемирното бяло братство е основано през 1900 година от Петър Константинов Дънов от България, познат още като учителя Беинса Дуно. Учителят Дуно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дуно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство с отказ от лекция на учителя Беинса Дуно, озаглавена Божият глас. Съществува една вътрешна философия за живота, която определя пътя на човека. За да придобие тази философия, човек трябва да прави съзнателни усилия, да работи върху себе си. Ако ви запитат защо сте дошли на земята, какво е вашето предназначение, ще кажете, че Господ знае това. Той ви е създал, Той знае какво е предназначението ви. Това е общо твърдение. Така говори човек, когато не мисли. Обаче човек трябва да знае защо е дошъл на земята, каква е неговата специална работа. Ако се зададе този въпрос на вола, на птицата, на рибата, всяко от тия същества ще отговори според степента на своето развитие. Волът ще каже, че неговата специална работа е да се движи от едно място на друго. Птицата ще каже, че нейната работа е да хвърка, а рибата да плува. Какво ще отговори човек на този въпрос? Ако е мислил по този въпрос, той може да си даде един задоволителен отговор. Всеки, който си е отговорил на въпроса защо е дошъл на земята, може да се нарече щастлив човек. Той е придобил вътрешен мир и спокойствие. Следователно, който разбира смисъла на живота, той е дошъл до едно просветление в схващанията си, вследствие на което се развива правилно. Той върви със сигурност, с отворени очи в пътя си, на каквито мъчноти и противоречия да се натъкне, той лесно ги разрешава. Този човек се интересува от всичко в живота. И болният отваря очите си, но само пред лекарствата и яденето, на които разчитат да възстановят силите му. Щом вземе лекарството и храната, той пак затваря очите си и започва да пъшка. Защо пъшка човек? Защото минава през труден път. Значи болният пъшка, защото пътят, през който минава, е опасен. Като погледне какво му предстои да мине, той затваря очите си да не вижда. Страхлив е болният. Като е здрав, човек върви с отворени очи. Защо? Пътят, през който минава, е красив и лек. Докато не срещне мъчнотии, той не се страхува. Срещне ли някаква мъчнотия, човек затваря очите си и започва да пъшка. Разумният човек, който разбира смисъла на живота и при мъчнотиите ходи с отворени очи и без страх. Човек е дошъл на земята да учи. Като ученик на живота, той трябва да се стреми към положителни знания, които могат да внесат в него дълбок вътрешен мир. Ето защо ние казваме, че задачата на човека е да познае първо себе си, а после окръжаващите. Да започне да работи първо със себе си, а после с ближния си. Да се нагърби с изправянето на света, това не е по неговите сили и възможности. Може ли човек да се грижи за прехраната на всички хора? Може ли той да си отговори на въпроса какво става с умрелите и къде отиват те? Може ли той да държи сметка за живота на всички, които се раждат? Защо се ражда и защо умира човек? Каквото животът носи на човека, същото носи и смъртта. И животът и смъртта едновременно носят известни блага и нещастия за човека.
За някого смъртта е щастие, за някого нещастие, за едного живота е щастие, за други го нещастие. Щастието и нещастието са относителни неща. От човека зависи да направи живота си щастлив или нещастен. Ако живее съзнателно и изпълнява Божиите закони, човек продължава живота си. Не спазва ли Божиите закони, човек съкращава живота си и става нещастен. Като живее, човек трябва да гледа на живота като на велико благо. За да използва разумно това благо, той трябва да изпълнява волята Божия. Въпреки това, дали човек изпълнява волята Божия, Бог не го е лишил от блага. Той е дал изобилно вода, въздух, светлина, храна на хората, но мнозина боледуват и страдат от глад и лишения. Кой е виновен за това? Ако стомната на човека е пукната и каквото се налее в нея всичко изтича навън, кой е виновен за това? Стомната. Кой е пукнал стомната? Или грънчарят, или този, който я е употребявал. Нито едното положение спасява човека, нито другото. Важното е, че стомната му е пукната и трябва да се смени. Той има право да смени счупената стомна със здрава. И тъй, когато чуете някой да се оплаква, че работите му не вървят добре, ще знаете, че стомната му е пукната. Каквото и да налива в нея, всичко изтича навън. Ако наливате вода в пукната стомна и тя изтича навън, загубата не е голяма, защото в природата има изобилна вода. От една страна можеш да наливаш, а от друга да изтича. Обаче, дойдете ли до розовото масло, за пример, най-малката загуба от него се отразява зле не само върху отделния човек, но и върху целия му дом. Тялото на човека не е нищо друго, освен гърне, което му е дадено за работа. Това гърне трябва да бъде здраво, за да задържа скъпоценното масло за дълго време. Скъпоценното масло, което се налива в човешкото гърне, представя самия живот. Пукне ли се гърнето, маслото изтича навън и човек започва да остарява. Започне ли животът да изтича, човек става неразположен и се оплаква, че краката му не го държат вече, свят му се вие, гърдите го болят, не може да мисли трезво, очите му се премрежват и така нататък. Това показва преждевременно остаряване, от което се вижда, че човек е изгубил правилното си отношение към разумната природа. Какво трябва да прави при това положение? Той трябва да възстанови правилното си отношение към разумната природа и да започне да се обновява. Всеки човек, праведен или грешен, може да прекъсне отношенията си с разумната природа и да ги възстанови. С една крива постъпка праведният може да прекъсне връзката си с духовния свят. С една добра постъпка грешникът може да възстанови връзката си с духовния свят. Много естествено, ако грешникът диша чист въздух, непременно ще бъде здрав. Ако праведникът диша нечист въздух, ще се разболее. Обаче и едното, и другото може да бъде временно, а може да бъде и постоянно. Невъзможно е праведният, който живее добре, да остане в нечистата атмосфера. Невъзможно е грешникът да греши и да се ползва всякога от чист въздух. Ако праведният се тревожи, ще изгуби здравето си. Ако грешникът не се тревожи и пази своя вътрешен мир, всякога ще бъде здрав. Бог е дал ум на човека да мисли, а не да се тревожи. Между Бога и човешката душа съществува връзка, която човек всеки момент трябва да съзнава и да се пази да не я прекъсва. Няма ли тази връзка, човек не може да си състави никакво понятие нито за Бога, нито за себе си. Той вижда хората, вижда и себе си, но няма представа какво нещо е човек. Той знае, че човек има очи, с които вижда, уши, с които чува, нос, с който мирише, уста, с която говори. Но това не е достатъчно. Човек трябва да знае предназначението на всеки ут в своя организъм. Ще кажеш, че имаш ръце и крака, но ти трябва да знаеш външната и вътрешната служба на ръцете и на краката си. Предназначението на ръцете не седи само в работата, която те вършат. Предназначението на краката не седи само в ходенето. Всички удове на човешкото тяло имат външна и вътрешна служба. Христос намаза скала очите на слепия и той прогледна. Тогавашните учени се събраха около Христа и започнаха да го разпитват как е станало, че слепият е прогледнал. Те искаха да знаят сляп ли се е родил и ако се е родил сляп, коя е причината за това? Той ли е съгрешил нещо или родителите му?
Значи според тогавашната философия, невъзможно е човек да се роди сляп, без да има някаква причина. Христос им отговори: нито е той съгрешил, нито родителите му, но да се явят делата Божии на него. Тогавашните хора не разбираха какво им говори Христос, но и сегашните не разбират. Някои хора разбират Христовото учение, но повечето не го разбират. След като задаваха много въпроси на Христа, хората искаха да знаят защо е отворил очите на слепия. Има смисъл да се задава въпроса защо някой извадил очите на човека, но да питат Христа защо е отворил очите на слепия, този въпрос не е на място. Слепотата е ограничение, което трябва да се премахне. Христос срещнал един сляп и отворил очите му. Каква по-естествена постъпка може да съществува от тази? Много слепи имаше по това време в Израел. Но Христос не отвори очите на всички, а само на едного. Защо? Той имаше някакво отношение към него. Наистина, след проглеждането си, слепият стана ученик на Христа. Христос дойде на земята да помогне на уния, които бяха външно или вътрешно слепи, но същевременно бяха готови да изпълнят волята Божия. Уния, които не са готови да изпълнят волята Божия, ще слушат и ще гледат, но нищо няма да чуват и да виждат. Сега пренесете факта за отварянето очите на слепия във вашия духовен живот и вижте, не съществува ли такава слепота и във вас. Кога се отварят духовните очи на човека? Когато дълбоко в душата си той пожелае да прогледа, за да служи на Бога и да изпълнява Неговата воля. И слепороденият, на когото Христос отвори очите, носеше в себе си желанието да изпълни волята Божия. Заради това желание, той очакваше да дойде някой да му помогне. Според индуската философия ще кажат, че този човек е ликвидирал с кармата си, затова е трябвало да прогледа. Всяко основно разбиране на известен въпрос представя кръг, около който се нареждат всички останали въпроси. И около човека се образуват концентрични кръгове, каквито съществуват и в природата. В природата къде срещате концентрични кръгове? Като наблюдавате напречния разрез на стеблото на някое дърво, виждате, че е съставено от няколко концентрични кръга. По тия кръгове се познава възрастта на растението. Защо се образуват кръгове, а не квадрати или други геометрични форми? Защото окръжността, като крива линия, среща по-малко съпротивление, отколкото правата. Значи, при растението си, растенията търсят пътя на най-малкото съпротивление. Това е един от методите на природата. За да не изразходва на празно енергиите си, природата всякога търси пътя на най-малкото съпротивление. И тъй, ако се движи по пътя на най-малкото съпротивление, човек спазва едно от правилата на морала в природата. И съвременните хора говорят за морал, осъждат и одобряват постъпките на своите ближни, но ако разгледат своите постъпки, ще видят, че малко от тях отговарят на правилата за морала. И в говора на човек има морал. Не се ли спазва този морал, говорът е груб, неизразителен, неприятен. Само този човек говори по правилата на морала, който има нужната мекота. За такъв човек се казва, че говори сладко. Няма ли мекота в характера си, каквото и да говори човек, все еднакво звучи. Дали ще кажете на някого, че го обичате или мразите, все еднакво звучи. Дали ще му кажете, че желаете неговото добро или го презирате, и едното и другото ще звучат еднакво. Мекота е нужна на човека. Мекотата дава израз, интонация, а съдържанието на думите изпъква ясно. Такава била молитвата на пророк Илия, когато искал да докаже, че съществува един Бог в света, който слуша молитвите на хората и им отговаря. Всяка дума в неговата молитва съдържа мекота, сила, интонация. За молитвата на пророк Илия се казва, че е излизала от дълбочината на неговата душа. И затова казваме, че молитвата на човека трябва да бъде от душа. Благодарим ви за радостната компания днес, в днешния епизод на Между учители и учениците. А сега, моля, останете с Supreme Master Television за планетата Земя, нашият любящ дом, което следва веднага след важните новини. Бог да ви благослови и довиждане за сега!
Thank you for your cheerful company today for today's episode of Between Master and Disciples. Now please stay tuned to Supreme Master Television for Planet Earth, Our Loving Home, coming up next right after noteworthy news. God bless and farewell for now. For more details, please visit www.suprememastertv.com/BMD.